И какво става, хора? Аз съм Антърс 21 и днес ще реагираме на това чудесно дете, където ще ви намери гадже. Послушайте го наистина. Даде ми много хубав съвет. Да, направо си намери гадже. Направо много, много свестни съвети дават. Да преминем към видеото. Що да не? Това ще са 10 съвета. Много епично появяване, пич. Не. Нямаш един съвет, нямаш интро, аз пък имаш. И сигурно нямаш и аутро, както гледам. Тези два съвета ти ги давам, ако ми гледаш клиповете, ти ги давам да ги направиш и да не правиш такива работи. Как да си намериш гадже? В смисъл, ще ми помогнеш да си намеря гадже. Така, добре, ще видим тая работа. Но аз въпреки това си имам. Няма да такова. Няма как да ми дадеш съвет как да си намериш гадже. Защото сигурно си по-голям сваляч от мен, или не знам. Да си хваните гадже. Първи съвет. Дайте и подарък. Но подаръкът да не е парфюм, защото... Дайте и подарък. На подаръкът не. Да, много женски глас, между другото. Ще си мисли, защото все едно Кой е последно? си мислите, че тя мирише зле. Под хилко виж си мазната усмивка. Много мазна. Много. Забелязах я. Не я кри! Забравих другите. Как ще забравиш другите? Как ще забравиш? Начините как да си намерим гадже. Значи, ти първо тук си написал как да си намериш гадже. Или май не, ти не ми приличиш на тоя. Как да си намериш гадже? What the fuck? Просто погледнете му заглавието. Как да си намериш гадже? Това е написано, не е така да даваш тъпи съвети, брат. Той е за сериозни съвети, смисъл. Ти, като си забравиш съветите, един съвет на тия тъпи клипове, как да си намериш гадже, без да си забравяте начините. Това ви давам третия съвет на това дете, защото ги е забрал. Втория съвет. И в бакграунда се чу някой. Аз изобщо не знае, че има някой в бакграунда. Не. Аз мислех, че това такова. Въртене, смисъл, клатене на камерата. Защото той като стъпва на земята, клати всичко. Добре, дай да се продам. Продам. Как ще си продадеш гаджето? Сетих се как. Мила, имате в OLX. Така, сигурно някакво такова ще го извади, като си намери гадже. Не знам какво ще става, каква реакция ще има. То от снимката прилича на това с това Фейсбук. Погледнете го. Така е направил някакво. 5 съвета от мен. Първо, дайте и подарък. Но не първо, защото ще се мислите, че сте зле. Представо. Да. Той същия, като той, където го даде първото момче, не знам как се казва. Втори съвет. Обичайте майка и баща. Да ги обичаме. Да ги обичаме или да ги уважаваме. В смисъл, да не се държим лошо. В смисъл, не знам точно за какво става дума. Когато си тъп и кажеш нещо тъпо. Не. Трети съвет. Трябва винаги да излезете на вечеря, но не. Ако нямам пари, ко ще останила? То тук да не ти е мандра. Не водете на риба. Що? Що да не водим на риба? И това се чудам. Що да не водим на риба?
на риба, да ловим риба или да ядем риба. Трябваше да кажеш по-ясно. Обича. Четвърти са. И вижте, има 20. 19 харесвания и 56 дислайка. Трябва да са много добри хора. Нали, в смисъл, много добри хващачи на гаджета. Вау. Аре да им станат 20 поне. Не, шегувам се. Дислайк! Надолу. Съвет. Поне аз казвам съвети. Четвърти съвет. Винаги трябва да ни казват си. Ей така. Много оригинално. Много. Някакъв комплимент преди да излезете на вечеря. И 5 съвет. Никога не я обиждайте. Сега си ти. Никога не я обиждайте. Сега си ти. Как мазно го гледа. Що пък да не обиждаме? Котка, обида ли? Не знам, пишете долу в коментарите, ако котка е обида. Според мен не е обида, защото... Кой? Какво би... Котка! Кот е нещо подобно. Обида. Ох, майко. 6 минути и нещо. Ми клипа почти 7. А пък това видеоклипче е 1 минута 57 секунди. Омага, колко съм... После ще си го изгледам. Ти си млад, Мерин Джей! Ти си млад, Мери. Ти си млад, Мерин Джей. Как го каза? И как е застанал? Да. Ти си млад, Мерин Джей. За... В бакграунда ония къде те ли за гаджето? Не знам. Вие преценете. Мукна, давай. Смес като кон. Не можем, аз снимам. Не я водете на... Бах ти измисления пистолет. Ния водете на... Какво? Мъжки клубове, нито Що пък да не? геймърски клубове. Що пък да не? Ако е геймър, какво правим? Нито не я запознавайте с приятеля ви. Това разбрах какво е. Обиди ме много сериозно. Приятел, аз да не съм гей, бе! Не показвайте приятелите си на нея, защото тя ще иска Сега разясни. да се вижда повече с вас, не с приятелите си, и не я оставайте да бъде обсебваща. Това къде каза? И това? Не я оставайте да бъде... Не. Тя ще иска да се вижда повече с вас, не с приятелите си, и... Ти за какво каза тогава да не я запознаваме с приятелите си, щом няма да излиза с тях, а само с нас? В смисъл, трябваше да кажеш да не ги я запознаваме с приятелите ни, защото че иска повече с тях ли, нещо такова, или по-малко с нас. Нищо не разбрах от това, където ми каза Пич. Така че го обърка. Сигурно аз съм ти го запълнил, ма ти го обърка. Не я оставайте да бъде обсебваща. Така ли? Да. Да, всъщност това е добър съвет, да не я оставяме да бъде обсебваща, защото на един приятел, момичето, нали, гаджето му, беше излъгал, че е в леле му, така си спомням, и беше дошъл в нас, а пък гаджето му отишло да пита леля му, че беше, пък после дойде в нас, така, влезна направо и почнаха да се разправят. И аз им казах да се махнат оттам и
Абе, направо да ви кажа, почнаха да се карат на улицата и аз едно не ги познавах. Смисъл, не ги познавах, все едно си правих, стоях си в нас и си цъках пак CS1.6, защото нямаше какво друго да... Там не се замесвам в такива простоти, ако не са за мен, нали, така. Ано каза, Александър Танев каза съвети как да си намериш. Аз казвам съвети как да си задържиш гаджето. А не... Like a boss. На това му се вика like a boss. Как да си задържиш гаджето? Не, точно това не го каза. Това не каза само. Чуйте, не беше казал как да си задържиш гаджето и някои бяха как да си намериш, а някои бяха как да си задържиш и двете бяха пичи последно. Как да го откриеш? Ай, добре. Как да го откриеш? Когато го откриеш? Как да го откриеш? Да, хора, това беше от клипчето. Не забравяйте да пишете в коментарите дали ви харесало 11-то ми минутно клипче, което е такова реакция на това една минута.